Старахте. Нота. Дай нота. Ня. Дали ще успя да... Не забравяй, че трябва да има... Да, я. Ня. Като Миранда Сингс. Уай! Ти си го, как се казва, упражнявал много. Така е. Или как? Мислиш, че сме малко по-напред, да не ми се виждат гащите. А ти мини малко по-напред, за да изглеждаш по-голяма. Да не изглеждаш само да отвличам. 3-4. Ама ще правим ли хореография на това нещо или както е? Както ти дойде. Получи ни се кекс. Получи ни се кекса. Майне кексе. Майне кексе. Между другото, на немски кекс означава бисквита, а не кекс. Което е супер объркващо. Което е супер бързо, защото отиваш в магазина, не кекспите и те са, продават се само на ферпаконг. Окей. На ферпаконг. Така да е. Имаме, когато някой говори на български или с някаква немска дума и ти нямаш никаква представа за какво говори. Това е задължително. Особено ако учиш на немски и говориш през 90% от времето на немски, няма как да говориш на български. Особено като баба ти те попита и как е там? И ти казва, студиума ми върви добре, форлезунга ми е често, в смисъл, никакъв шанс. Стара. Ти си 32 кила с мокри дрехи, моля. 50. Мисля, че трябва да отидеш. А това е хикенщика. Ще те галя. Здравейте, аз съм Диди. Аз съм Маги. Защо толкова се забави? Забравих. Стана ми той, ще взема пак да се изпълта. Дадем да пуснем тук ще ми се увее косата. Ще си Андрея. Ще съм Андрея. Тя е. Погледна ми цицата, нали? Не. Ще си Андрея. Заклевам се, защо? Заклевам се. Ще намеря в материала. Майка. Виж колко съм ниска, тук ми е... Днес съм поканил Маги от канала Маги... Мия Сан Фия. Да. Мия Сан 4. Не Мия Сан 4, Мия Сан Фия. Добре, кажи 4, аз ще... Си сега свия. Си сега свия. Сега. Си сега свия. Си сега. сега. Това съм аз. Момент. Колко не бъде. Мамо! Ало! Да. Нещо има ли важно? Кажи думи. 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 За мен е огромна чест. Аз сега почвам като Стефи, като по телевизията. За мен е огромна чест, дами и господа. Ти изчерпа темата. За надежда, че пикаят седнали. Ти виждал ли си такива неща между другото? Не съм пикал групово. Не, дали си виждал стикери? Ние говорим за пишкане. Да. Добре. Не си чул. Не, иначе добре. Само вкъщи пишкаш. Не, тапа. Само вкъщи. Тапа си от всякъде. Само вкъщи пишкаш. Да. Вау. Найс. Поле до Бразилия, знаеш как се кара? В Бразилия не се остави нищо. Диди като едитваш излежи. Ще влизат винаги на чисто, не като нас. Да знаете как изглеждат български туалети, няма да говорим повече по тази тема. Минаваме към второто нещо. Диди, как си духаш носа на обществено място? Не го правя, защото почти винаги съм с грим. Колко сладко! При мен сте научили, като имаш такова нещо, излизаш, отиваш в банята, свиваш се в кабинката и си... Ако се наложи, там вече духаш силно. Издаде миши звук. Миши звук. Докато в Германия задължително си дигате главите, казвате си хало. Хало. И си задържате вратата след това, ако сте се фанали точно на входа да се разминавате. Ако не задължиш вратата на някой немец, той вече знае, че ти не си от Германия. Това просто е закон. Така че... Не те приемаме! Други въпрос е, че накрая този кашон задължително се изхвърля в разделното хранене за кашон. Разделното хранене. Не. Така. Добре. Направихме си упражнение. Загрявка. Това са упражнения за... което може би ти също ще поддържаш, че съответно това ме разсейва. Първо, че не говорят за това нещо и си забравих мисълта. Момент. Чакай. Че не говорят. Върни се! Чай или кафе? Бреца? Самолет пада. Самолет пада. Вие ще умрете. Аз най-често ходя след такива шалове, за да си слагам тук скитлс, кола, Red Bull и не знам какво още там. И ей, тук има всичко. Да, и тук е огромния шалове с храната, за да ме обарат там. Може да ме проверите тук, но не тук. Не, да.
Окей, мисля, че трябва да започнем от начало. Добре, започни от начало. Супер много. Мислиш, че германците имат фетиш към крака? Да. Масово. И затова ли се са в библиотеката? Не знам за жените, знам за мъжете. За Ау. мъжете редовно ме питат какви са ми краката, искат ми снимки на краката, питат ме дали има проблем да ми пипнат краката на първа среща и е изключително крипи. Хората искат снимки на краката ти и някакви луди неща. Мисля, че ще се зарадват. О, да, на крак. това. О, крак. Пак ми гледаш гърдите. Не, това е, когато направя... Погледна към гърдите. Не, това е поглед надолу да ти кажа, че душата ти също е прекрасна. В 12 часа около дискотеките има опашки около банкоматите. Това е нещо абсолютно типично. А в 1 часа всички немци повръщат пред дискотеката в вердички. Мислиш ли, че се получа? Полза Андрея. Андрея. Аз мисля, че мъжете просто ме свалят, когато искат да ми кажат, аз говоря много добре френски. Но тя постоянно звъни. Всеки път. Тя постоянно Тя просто постоянно звъни, да. Това е. Всеки път, когато съм се виждал с нея, майки рандъм ли звъни по телефона и казва, къде си, какво правиш, облечена ли си, гладна ли си, добре ли си? Повече за майка ми в моя канал. Чао!